Това ги къв нещастни главата. Да, погледни го, нещастник. Гнус! Бебе! Привет, момчета! Какво става, Ви? Нищо, какво да става? Студено ми е. Чакай, студенти, аз петиши и тук половин час чакай. Не спидат колата така. Я по-навънка. Добре, хайде да се качваме нагоре. Айде. Клас, стани! Алло! Кириле! Здрасте, господин. Целият клас се е станал, и няма ли да стане? Еми, господин, какво ви казва? Днеска ще удари тръка. Я не ме направи на интересен. Здравейте, ученици. Както казах, днес ще се изпитвам. Първа, втора. Пети и 17. Вероенчке, при малко ти направи компромис, но сега няма да има. Добре. Вероенчке, то бива нахалство, ама нахалството му... Дай ми. Не, стига! Не, господине! Я виж ти. Човека да докато получи двоя климатейството. Що да ми подсказва, бе? Бухта е гледал. Ти може да ми подскажеш. Една томичка не можа да му пече. Извинявай, че тук си тежа на кариера. Това ще си го подхване. Не, напротив, нямаше. Просто трябва да мислиш малко в тази глава, момченце. О, Ники, здравей, ела, седничко така моля те, ела. Седничко. Иска да поговорим за нещо. Извинявай се, това, че ти ударих шамар, че ти си скарах. Просто ти наистина не беше виновен и извинявай, наистина. Може да ти се връзва, че не си. Ще ми помогнеш и за теста по химия. Ако мога. Ще се отплатя някакъв. Виж какво правим? Какво става? Какво правим? Ники, чакай! Стой! Разбрах на тази Вероника точно какво прави. Ела с нас сега да те докараме и да се наперем. Добре, айде.